Уважаеми зрители, на последния триболен излет на Струма за Кефал ми направи впечатление нещо много интересно, което ще ви споделя сега в това видео. Бях на реката около 8 часа и първите места, които успях да пребродя с мухарката, бяха безплодни, така да го кажем, нямаше наличие на риба в тях. Усилено търсих рибата в най-така перспективните участъци, близко до брега, около паднали дървета, но може би около час нямах никакво пипане, докато накрая в един сравнително плитък разлят участък с каменисто дъно с дървета насреща успях да локализирам едно пасажче с сравнително прилични кефали, които методично започнах да облавям с много големи бръмбари. Впечатлението ми, заради което реших да направя това видео, беше това, че кефала много време изчакваше преди да вземе мухата. Обикновено кефалите на река при пялането, при плюсването на мухата реагират моментално, но тук в този момент минаваше мухата може би около 1,50-2 метра, изчаквайки я да се спусне надолу по течението преди да се дигне рибата. Това беше изключително тънък момент, който ми определи успеха този ден и определено ако не го бях открил, нямаше да хвана рибите, които успях да направя за около 1 час. По всичко личеше, че настроението им вече беше есенно. Изчакваха мухата след като подадех на повърхността да мине около метър, метър и нещо и чак тогава се вдигаха от дъното, въобще не реагираха на самото подаване, както през лятото, когато падна насекомо и веднага следва атака върху него. Рибите бяха сравнително прилични размери, между 25-28, почти 30 см, бореха се много добре в течението и се наслаждавах на тяхното вадене. Един се стрел направо към мухата и взе с много голяма засилка и изглежда една идея малко по-добра. Мухата е почти е глътна. Красен. Айде бягай. След първите няколко по-добри кефала в горния участък започнах да се спускам малко по-надолу и да облавям крайбрежната зона, откъдето започнаха да се вадят още риби, но така с малко по-малки размери.
Докато не дойде и така една много прилична риба на края на мястото, която се хвана също на този хубав бръмбър. Изводът от този риболов бе такъв, че вече с захлаждане на времето рибите започнаха да стават малко по-мудни в атаките, заставаха на места, където е течението малко по-тихо и по-разлято, където водата не е толкова бърза, не е толкова студена и като цяло се хранят усилено малко по-късната част на деня, не е задължително рано сутрин. Така, тези изводи се надявам да ви бъдат полезни във вашите риболовни излети, когато ходите на струма, защото тепърва предстои циганското лято с сутрешните мъгли и следобедните горещи часове. Така че надявам се да сте останали доволни от видеото. Желая успешни излети, ще се видим в следващото видео.